Здравейте, аз съм Христо Стойков. В моя блог ще видите тия клипчета, както може и да харесате клипчетата на Йоан Лазаров и на Слави Стоянов. Те също имат блогове. Сега ще играем и на този клип кетч. Слави ще бъде Рей Мистерио, а пък Йони ще бъде Ренди Ортън. Сега да видим какво ще направят. Ай, почвайте! Ренди Ортън го хваща! Какво ще направи Ренди Ортън? Ооо! Каква хубава захватка. Да видим сега дали ще има туш. Едно! Две! Ооо! Рей Мистерио избяга от захватката. Ренди Ортън пак го хваща. Ренди Ортън прави захватката. Ооо! Ренди Ортън го удря. Удря го. Изгледа, че Рей Мистерио не си е пил аспирина. Ще видим сега. Айде, Ренди Ортън, да го видим. Едно, две, три. Ренди Ортън печели тоя двубой. Сега печели втория рунд. Сега. Не, това е първи рунд. Сега да започнем втория рунд. Колко рунда ще играете? 2. Този е решаващ. 3 и старт! Ренди Ортън, видяхте ли как му удари един? Ще видим дали ще има туш. Айде да видим. Айде. Къде ще пак? Да видим дали ще има туш. Айде. Напикавам се някой път магазинечка. Айде, давайте. Аре, Рей Мистерио, мисля. Точно магазин. Айде, приключвайте. Туш. Едно, две. Славчо мръдна. Славчо дигна ръка. Спаси са. Едно, две, три. Ренди Ортън победи Рей Мистерио. Това беше първа част от клипчето. Аз съм Христо Стойков и ще видите този клип в блога ми. Добре, чао!